Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дивака 586. Днес ще ви покажем. Удряме топка, шутираме по това училище, което изглежда малко развалено отвън, но вътре е много добре. И така, ще снима една приятелка. Покажи си лицето, бе. Аре, покажи това лице, бе. Покажи си лицето. Топката сетихме се за този защото искаме да изкараме още по-голяма тетина от тая. Вижда се, нали? Да, вижда се. И се надяваме да успеем да я изкараме изцяло топката от самата обвивка. Сега първият шут ще бъде мой, както всички да го останали. Чакай, стой малко. Какво? Покажи. Готово. Това е много момиченце на име Ивана, което иска да я снимаме. Добре, Рита. Абе, пазите училището, бе! Това ще има нови прозорци! Да, бе, ще падне се едно това училище. Ама ще те гидна! Абе, ще се изигритам така, като една футболната. За нас е втория. Тогава не снимахме просто. Айде пак. 3, 2, 1. Like the bounce. Опс. The bounce. Айде пак. Сега. Ох, изведнъж ми мазул. Излезе. И така върнахме се, взехме топката от улицата. Да, взехме. Училището не е отворено и малко стана лошо. Така. Абе, ще те тръпа, бе! Ще ме трънкаш ти. Беше това, бе. Тя си фърли джапанката. О, това беше джапанка. И ето видяхме жаба и там. Пази се. Милото гнездо. О, това беше тук. Тук съм. Мръдни се, бе. Пак. Да. И ето, върнахме се, взехме топката отново. Падна едно изключително огромно клонче от тези лози. И така останаха 15 удара, аз ще бия още 10. Човека, който снима, ще бие 5. Така, отново. Снимай по-близко, бе! Ама, добре, бе. Ама иначе не мога да хвана топката нагоре. Просто ще мърдаш камерата. Добре. Няма да те удари, ти ще се пазиш. Добре. Ама мърдай, не те топката. Да, мърдам. Това не беше нищо. Стига, бе! Не мога да го отстреля. Още 10. Още 5. И павата и 100. Още колко? Още 10. Още 4 удра. Госпожа. Да. Боже. Абе, вземете я. Снимай особено Ивана, особено Ивана. Добре, особено Ивана.
машината. Как? Не, бе, Айде още. Виж се. И една ми мазона пуста се ноги тук. Още два и удра. Дай. Излезе само малко да не види какво види. Не, аз не искам да ме снимате. Ма ние вече ще снимах. Да. Не, изключите ме, мен само ви кажа, изтрите ме. Обаче мен не ме ще. Още един удар. Уау. Това беше... Мен ми стрите, защото се страми или как ми... Защото майка ми, ако ме види, аз не искам да... Коко? Аз ви казах да спрете, ама вие не. Сега удра. И така, потребители на YouTube, сега удра ето тя. Надявам се вижда. И така, давай. Уау. Не очаквах да удраш толкова силно. Аз не ударя много силно. Още 4. Още 3. Още колко? Още 3. Още 2. И аз последен след тези 2 ще ударя още 1. Още 1. О, тя се оплаши. Абе, да лъж така! Още 1. Ох бе. Ето тя му удари. Охо. И сега Дивака 586 ще удари фаталния удар, последния удар. Заповядай. Дивака 586 удара последния ласт удар. Или може би още един, още 2. Не! Не! Не гъби! Не! Още рига! Ама това е хем машина, хем моето училище. Като ударя веднъж, спираш на пауза. Окей. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дивака 586. Моля ви, кажете каква искате да е следващата лудория. Ако не пишете, аз сам ще избера. Сега да видим какво стана с топката. Добре, определено е много по-голяма цитирата от преди. Ама много по-голяма. Ако обелим, какво ще стане? Няма стане. Добре, потребители на YouTube, аз съм Дивака 586, абонирайте се на моя канал и лайкайте. В случай. Чао!